Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа се срещнаха днес с кмета на Сливен. Те обсъдиха подготовката за предстоящите парламентарни избори. Газмен Тагай и Хана Ефременко се срещнаха днес с кмета на Сливен Стефан Радев. Двамата са част от лимитираната мисия за наблюдение на избори. Yeah, we had this meeting just to ask if there are problems and so, but yeah, so far during the cooperation, yeah, for elections, yeah, preparation and so. Просто за подготовката на изборите, за евентуални проблеми, които може би имат, най-общо за подготовката на изборите. От Газмен Тагай стана ясно, че основният им екип е от 11 души и отделно 8 дългосрочни наблюдатели в страната. There are 11 experts based in Sofia and 8 LTOs deployed throughout the country just to cover the election campaign, election day and the post-election. Yeah. 11 души е основният екип, който е в София, и 8 дългосрочни наблюдатели, които